търсене на спасение. Поне 65 българи чакат да бъдат евакуирани от Израел. Информация, която може да прочетете в детайли и на сайта ни nova.bg. Васко Василев е тук при мен. Певец, артист от Българското национално радио. Отлетял е с правителствения самолет от Израел и се е прибрал тук. Здравейте, добре дошли, господин Василев. Добре заварили. Започнахме да си говорим и го казвам за нашите зрители, защото не бяхме в ефир още когато влязохте в студиото, за това, че от вас сега ще чуем разказ от първо лице на всичко това, което някак, може би, ние тук не можем да си го представим в мащаба и в мащаба на ужаса за случилото се в Израел. Казвам го и след разговор вчера с една от нашите събеседнички по телефона, работеща в една от болниците в Израел. Тя самата ме попита, не знам дали може да си го представите. Ами не, не мога да си го представя. И едва ли някой иска да бъде в такава ситуация. За съжаление, това е факт и се случва на геополитическата ни карта, където обаче не е само геополитиката, но и човешки животи. Стотици отвлечени. За жалост. Убити. Аз подкрепям мнението на вашата приятелка, защото и аз също не мога... се оказа, че не съм си представил реално нещата, когато има една война, от репортажите, които гледам, защото ние живееме в България мирно и спокойно. Гледайки репортажите от войната в Украина, съм бил винаги съпричастен и към всяка болка, която е изпитвала държавата и от към гледна точка на войната, на бомбите и така нататък, но се оказа, че вкусът на болката е различен тогава, когато си на самото място. Коренно различно. Коренно различно. Разкажете ми, къде бяхте вие точно? Какво всъщност се случи? В какъв момент ви намери тази безпрецедентна атака? Моя живот, аз мога да го обясна така малко по-нагледно. Какво сте правили там? Защото аз имам информация от колегите, които вчера са разговаряли с вас, са ви поканили. Не случайно ви обявяваме като певец, като артист, като човек, който се занимава с музика. Пътувате често до Израел, организирате и концерти там, ако не се лъжа, поправете Именно. Ме. Да, точно така. Аз често пътувам до Израел и с поклонническа цел. И разбира се, това мое пътуване беше продиктувано да се реализира и с поклонническа цел, и с уреждане на два музикални проекта, тъй като аз тази година направих 40 години творческа дейност. Исках по някакъв начин да организирам и да направя два концерта в Тел-Авив за българската общност. Като, разбира се, за това отделих и толкова дълъг периметър от време. Започнах всъщност, както винаги, с поклонническата ми мисия. Така или иначе, тази година в семейството ми се случиха доста големи здравословни проблеми. Исках просто да израза благодарността си към Господ за това, че в крайна сметка успяхме и излязохме благополучно от тези ситуации. И хващам самолета от България, заминавам, пристигнах в Тел-Авив, започнаха нещата да се случват, всичко беше спокойно, красиво, като в приказките, така както е било винаги в пътите, в които съм ходил. В събота сутринта се събуждам някъде около 6 часа с подсъзнателно наслагване на сирени. Дали в сън, дали така съм сънувал, аз не можех да си го обясня в първия момент, но се стреснах тогава, когато леглото ми скочи, размести се и буквално започнаха покотевици и някакви такива странни шумове да се чуват в пространството. Знаете ли, точно по повод на това, че аз много дълго време съм пътувал в Израел, аз съм имал възможността да наблюдавам живота им отблизо и виждах този път колко бързо се развива строителството там. Там почти всички тези стари сгради от години са започнали да ги разрушават и да стоят много небостъргачи. Помислих си от първо лице, че това е вероятно сирена за разрушаване на някакви строителни обекти, за да могат да си извършват строителните дейности. Да, не сте допускали, че не, това в никакъв е случай, да бъде атака. В никакъв случай. Просто аз живея в някакъв свой свят. А вие сте били в Тел-Авив? Аз бях в Тел-Авив, да. И всъщност на тази улица, която е най-красивата, с най-хубавите небостъргачи, най-масивното строителство на Ротшилд. В следващия момент обаче минаха 2-3 часа и към 9-9 и половина отново сирени чух
И малко след тези сирени отново гърмежи и покотевици, които бяха много по-засилени и много по-обсебващи. Тогава на вратата ми се почука и един живущ в кооперацията дойде и ми казва: господине, и аз викам: кажете. И той ме гледа стресиран. Не знаех какво се случва, не знаех какво иска да ми обясни. И той казва: ние сме във война. Израел е във война. Не можех да възприема думите му и да ги приема, защото това беше като един стрес абсолютен. И аз го попитах какво трябва да прави. Той казва: трябва да се подчинявате на изискванията за гражданска сигурност, което означава, че при следващи сирени вие трябва да слизате с нас долу в бомбеубежището, да се крием. Там има такова има бомбеубежище в самата място? Сграда. Там навсякъде в сградите хубаво има бомбеубежища. Да, го обясним това, да. Да, има бомбеубежища. А освен това, в голяма част от самите жилища хората, може би, по време на строителството са си правили такива в самите домове, където живеят. Имайки предвид изненадите, които биха могли да ги сполетят в района на напрежението. Именно, да. Конфликт от години. Ами какво да ви кажа? Аз и слязохте долу, извинявайте, че така подробно слязох долу в бомбоубежището. Там бях се събрали жени, деца, с кученцата, с малки дечица, така имаше, бременна жена имаше. Въобще много народ се бяхме събрали долу и всъщност това, което правихме, е да си сложим ръцете на главата и да изчакаме да отшумят покотевиците и стрелбите. В този момент, да ви кажа откровенно, ми се отлисти нова страница в живота, която беше чисто бяла и не знаех как ще бъде написана. Не знаехте какво ще последва изобщо, дали ще останете. Разчувствахте се, съжалявам, че ви разпитвам така детайлно, но това е изключително показателно за ужаса, който в момента се лее там. Много е тежко. Аз, може би, така... Следващия ден, разбира се, не ни даваха възможност да излизам от домовете си. Трябваше да се съобразяваме с това нещо. И, съответно, чакаш, не знаеш какво чакаш. Всеки един момент може да се случи най-лошото. Но знаете ли, това до някъде, нали, го приемаш от първа ръка, да, като това, което се случва. Но по-опасното е, че не знаеш какво ще се случи, когато си легнеш и когато няма тези сирени, защото аз тогава започнах да следя информацията на правителството, която ежеминутно излизаше в сайта им. И всъщност тогава се споделиха как в този първи ден са изстреляни над 7000 ракети към Тел Авив и които са били обезвредени във въздуха. В следващия момент казват, че много терористични клетки са се настанили в Израел. Те не знаят всеки един момент коя от тях ще се активира и какво точно ще се случи. Значи ти живееш в несигурност, когато няма бомби, когато не се стреля и няма предупреждение. Но ти не знаеш вечерта дали няма да ти потропат на вратата и нещо да се случи. Масово. Дори на ивицата Газа, която е на 70 км от Тел Авив в самото начало, когато започва войната. Между другото, искам да кажа, че тя започна и кое за мен е още по-стресиращото, защото всъщност това беше последния ден на един от техните най-големи празници Сукут. Всички улици бяха пълни с хора, с веселящи се, пеещи хора, които живееха и живяваха и така молеха Бог за най-доброто, за най-красивото, за всичко това, което може да им донесе следващата година и да благодарят за тази, която е изминала. В един момент гледаш весели хора с лимони, палмови клонки, символите на самия празник, които се разхождат в града. Веселят се. И точно в един такъв момент, точно на ивицата Газа, имало такава група от хора, които са се събрали. И всъщност там започва този конфликт с стрелби, с убийства, отвличания. Точно с почукване на врата. Хващат ги, отвличат ги.
А как се случи вече връщането у нас? Връзката, комуникацията между хората, властите и, разбира се, нашите власти, които изпращаха правителствени самолети. Много пъти аз се звънях по телефона от сайта, всъщност взех телефона. Имахте на комуникации на работещи? Всъщност позвънях на телефоните, но беше събота и неделя. И не получих информация от посолството, тъй като телефоните включваха автоматично секретар, който говореше на еврит. Обадих се в външно министерство в България. Оттам бяха много любезни и всъщност ми казаха телефони, на които мога да се обада и които със сигурност ще ми свършат работа. Обадих се на един от тези телефони и чрез приятели от България също, които звъняха, получих още информация. И съответно, знаете ли, прибирайки се, аз излезнах за 15-20 минути да си поема въздух отпред, докато дадоха зелена светлина, че можеш да излезеш от дома, за да можеш да разходиш кучето, но само който има някаква нужда да излезе от вкъщи. И в новините чух също, че българското външно министерство урежда полет, който след един час ще тръгне за България. И какво направихте? Веднага се обадих на този телефон, който ми дадоха от външно министерство в посолството. Вдигнаха ми телефона и ми казаха, че има още две свободни места и мога да се класирам, за да се прибера в България. Успяхте да се придвижите до летището? В момента прибрах абсолютно всичко, каквото можах да събера в куфара, и с такси се придвижих до Бен-Гурион. И вече там бяхме посрещнати от представители на посолството. Нали, благодаря им безкрайно много за любезността, за съпричастността. Естествено, такава имаше и нямаше как да няма. Както и на българското правителство благодаря за всичко това, което направи, за да може да помогне на бедстващите в Израел. Аз благодаря на вас за този човешки разказ. Благодаря ви и съжалявам, че ви разчувствах в един момент на разговора. За мен беше удоволствие. Радвам се, че сте се прибрали живи и здрави тук в България. Дано това да се случи и на още 65 българи. Такава информацията, с която разполага Нова, които очакват да бъдат евакуирани. И дано този кошмар наистина да се размине по-бързо. Единственото нещо, което макар искам и прогнозите да кажа, разбира на международните нещо, което бих искал да кажа, че ми е много мъчно за хората, които оставих там, дано всичко да е наред и да се молим за здравето и за мирът в Израел. Благодаря ви още веднъж. И аз ви благодаря. Хубав ден ви.